Военната духова музика и историята на гвардейските оркестри винаги са били въпроси, които са предизвиквали интереса на изследователите. Известно е, че създаването на Лейб-гвардейския ескадрон е през 1891 година, а към него през 1892 година се сформира Лейб-гвардейския оркестър, който стартира от следващата година. Диригент става Йосеф Хохола. Т.е. оказва се, че историята на гвардейския представителен духов оркестър не започва от 1878 година, както се считаше до сега, а от 1893 година. Това откритие прави доктор Галя Грозданова-Радева, изследовател на историята на гвардейския представителен духов оркестър. Тя е главен учител в Национално музикално училище Любомир Пипков в София. Доктор е по музикознание, музикално и танцово изкуство. Завършила е Академията за музикално и танцово изкуство Пловдив, магистър е по арт-менеджмент и има 30 годишна педагогическа дейност. Автор е на книгите «Фолклорни диагонали», «Гласът им се чува», «Старите българи преселници в Нова Камена», както и на редица научни статии. След докторантурата в Института за етнология и фолклористика при Българска академия на науките, пътя бива белязан с пътя на изследователя и нелеката му съдба. Казва за себе си, че военните оркестри са нейната семейна съдба, тъй като в семейството си има военен музикант. Главният диригент на българската армия и началник на гвардейския духов оркестър, подполковник Ради Радев. И много пъти в случаите, в които се е налагало той да участва в телевизионни предавания, да дава интервюта, и въпросите, които са отправени към него, свързани с историята на духовите оркестри, с историята на гвардейски представителен духов оркестър, винаги са будили интерес по отношение на това какво е информационното осигуряване, правено ли изследване и какво е дало като резултат. Във времето се разбра, че такова изследване не е правено. И за тази близо 140 годишна история на гвардейски оркестър беше за мен като изследовател необяснимо, защо това не се е случило до този момент. И търсих информация покрай моите изследвания, които правих, това беше съпътстващ мой интерес, видях, че наистина няма специално научно изследване в тази посока. Да, наистина в годините е правено изследване на общо за военните оркестри в периода 1878-1945 година като дисертация и след това издадено като книга от Атанас Иванов. Но това е един общ поглед върху военната музика, въобще началото и сформирането на военните оркестри в българската армия. Моя фокус се концентрира върху гвардейски представителен духов оркестър, тъй като това е емблемата на държавата, това е церемониалния оркестър на Република България и най-малкото е необяснимо, че именно той винаги остава извън фокуса, въпреки че са разглеждани в една или друга степен военните оркестри до средата на 20 век. За изследванията си доктор Радева черпи информация от Държавния военно-исторически архив във Велико Търново, от малко издадена до сега литература, отделни статии посветени на военните музиканти, разговаря лично с военни диригенти, музиканти от гвардейски оркестър, провежда и разговори с автора на първото изследване за военните музиканти у нас, Атанас Иванов. Имам една отправна точка, която да фокусирам в финализирането на моето изследване, което се надявам скоро да стане, тъй като вече от няколко години събирам материали за това. Имам няколко хиляди страници документи от десетки архиви, описи, архивни единици, които да се съберат и обобщат като резултат. И се надявам това да запълни именно тази празнота в изследователската и музикалната ни литература и да бъде полезна за всеки български гражданин. В хода на изследването си Галя Радева се натъква на уникален по рода си ръкопис на полковник Иван Кръстев Сточев. Търсех във всички възможни библиотеки и архиви има ли някаква следа от този ръкопис и може би наистина не случайно попаднах на него. Това е една студия, която е много подробна, много систематична, много организирана и това е първият опит за описване на историята на военните духови оркестри. Тя е датирана от 1948 година и общо взето е, може би, най-ценната информация, която може човек да намери като отправна точка, защото работейки в архивите откриваме отделни документи, укази, заповеди, прикази и много друга документация, която е свързана с военното дело и дейността на военните оркестри в Българската армия.
Но свързването на събития, личности, капелмайстори, музиканти, дейност е направена първо от полковник Иван Кръстев Стойчев. Това е ръкопис, който осветли някои от неяснотите в историята на военните духови оркестри и най-вече на историята на гвардейски представителен духов оркестър. За да бъде достояние това, което е направил полковник Стойчев, аз направих една статия обширна, представих неговия труд, това, което той е открил, и тя е отпечатана в един от така големите томови сборници, които излезнаха с статии на колеги учени. По един проект европейски, който работих, европейски влияния в модерната градска музикална култура на Балканите, библиографско изследване, от което така се насочих да търся източници именно в тази посока и в тази тема. Историята на военните оркестри води началото си след освобождението на България. Лятото още се правят първите постъпки, за да се организира българската земска войска и веднага към нея е решено, че трябва да се сформират и военни оркестри, тъй като държавният церемониал без военна музика в никоя държава не протича. И това е време на така активен информационен обмен между временното управление в България и така представители в Виена и в прашката част на военна музикална академия и нейният директор Ян Павлис. Княз Дондуков има намерение да сформира първоначално в българската армия два оркестъра. Един да бъде в столицата Търново, другия да бъде дислоциран в София. По-късно става ясно, че новоизбраната столица ще е град София и двата оркестъра трябва да бъдат зачислени там. Но в хода на преговорите и условията, които се поставят в проектодоговорите с директора на музикалната част на академия, капелмайстора, който трябва да бъде негов помощник и диригент на един от двата оркестра и музикантите, с бивши военни музиканти чехи, става ясно, че те не приемат тези условия, тъй като от тях се изисква те да служат в българската армия, без да получават заплата, единствено храна, облекло и това, което е нужно за българските войници. В хода на преговорите тези проектодоговори се променят и видоизменят. Интересното е, че за тях споменава наистина пръв полковник Иван Кръстев Стойчев, а самите договори ги открих в архивите на Държавния военно-исторически музей. Съм ги описала в статията, която е се отнася за неговия ръкопис. Предвидило се първи оркестър да има численост от 20 музиканта. С тези 20 музиканта се закупуват от Чехия, от Кьонигрец, фабриката Черни, 60 инструмента с пълна комплектовка, пултове, ноти, партитури, калъфи, резервни части, тъй като идвайки в България те няма по какъв начин да поддържат инструментите си. И много важно условие в тези договори е задължението на капелмайстора и всеки един от музикантите, оркестранти в първия военен духов оркестър български, да се обучават младежи на един инструмент, по двама младежи от всеки музикант всяка година, като затова те получават заплащане. И при обучаването на достатъчен брой български младежи-музиканти се сформират следващите оркестри в българската армия, като е предвидено това първо да стане в трите военни отдела, в източния във Варна, западния в Плевен и тук в Софийски, в който е бил дислоциран и първият военен оркестър, зачислен към първа Софийска пеша дружина. След петвековен застой не случайно първите оркестри са сформирани от чехи капелмайстори заради липсата на музикални школи и традиции у нас. Следващ диригент на Лепгвардейски оркестър е Алоис Мацък, който идва специално като капелмайстор да бъде назначен в един от основните оркестри на западния военен отдел в Плевен. След него вече идва време на българските капелмайстори, защото във времето, в което са обучени и музиканти за изпълнители в военните оркестри в България, текат и едни други процеси, които са били предположени още с сформирането на първи оркестър, като едно задължително условие на музикантите и на капелмайстора, които пристигат в България, да обучават български младежи. Това е началото на нашата музикално-педагогическа школа и въобще базата, върху която се гради българската музикална култура и въобще професионалното музикално изкуство в България.
Друг любопитен факт е, че в миналото ни е имало благотворителни оркестри, които са събирали средства за изпращането на млади български даровити момчета, музиканти в чужбина, където да получат европейско музикално образование, след което да се завърнат и да работят за нуждите на българската армия. А това е и начина да се сформира българската диригентска школа, а чешките музиканти да се заменят с български. Името на гвардейският оркестър от годините се е сменяло няколко пъти, а началото си води от 1893 година, а не както до сега се знаеше 1878 година. Така се твърдеше, така се говореше, всички това вярвахме и така ние също сме го репрезентирали устно в разговори, но при проверка на фактите се оказват данните съвсем различни и истината е не тази, която до сега ни се представяше, но може би има обяснение, не оправдание за това. Най-вероятно не е имало достъп до тези архиви в определен период от време. Всеки от тях, дори от 1878 година, с тези архиви аз започнах да работя от началото към днешно време. Има листи, в които се вписва всеки, който е работил с тях. Аз там не намерих други хора или поне познати имена от науката или изследователи, които да са работили с тях. И именно по тази причина най-вероятно се е получило това разминаване между факти, твърдения и това, което знаем ние като история до този момент. Доктор Радева е посветила последните 5 години от живота си да изследва темата за военните оркестри в историята ни. Част от откритията вече са издадени под формата на стати, а общото изследване е на етап да се обобщи. Няма конкретни срокове, в които човек може задължително да каже, че това е финалната точка, в която ще бъде завършено. Дори да се обработят всичките тези документи, всичко да се напише на хартия, винаги може да се появи още нещо ново, което да осветли, да допълни информацията, така че това е едно изследване, което дори да излезе на хартия и да се случи, винаги ще бъде допълвано и разширявано и може би ще е пък една отправна точка за следващи изследователи да обогатяват тази информация и да доразвиват това, което аз правя в момента. И да, изследователската работа влияе пряко на преподавателската работа на доктор Радева. Резултатите от всички изследвания, които правя, аз ги прилагам в педагогическата си практика и те са в полза на моята работа и на моите ученици. Събраните материали пък от тези изследвания аз използвам в обучението си с тях. Даже съвсем наскоро завърших едно такова изследване, един такъв творчески проект, който представихме пред публиката и това беше прекия резултат и полза от труда на изследователя по приложението му в образователната система, защото една наука е мъртва, ако тя бъде оставена само на хартия и в някой рафт. Може да се каже, че военните духови оркестри са първостроителите на българската музикална култура и на запознаване на българското общество с достиженията на европейската култура. Белмайсторите са били емблемата на офицерството и са носили с достоинство своя мундир. Всички деца са знаели кой е капелмайстора, но дори и възрастните не са знаели кой е бил началника на гарнизона, който показва тяхната дейност и така широка популярност сред обществеността, тъй като те са развивали изключително широка обществена, културна и музикална дейност. До сега историята на военната музика у нас беше забулена в информационна мъгла. С уникалните открития, които Галя Радева прави, това е на път да се промени, така че историята на българските военни оркестри да стане достояние на бъдещите поколения.